Здравейте, тиктокачи, здравейте, колегорбечи и добре дошли в вечерните новини по горбети. Хайде, бахим, пускай кафенцето и дай да видим какво става и широкия свят. Тръмп след избирането си беше обещал да введе така наречените златни карти, които ще са за постоянно пребиваване в Америка с статут на инвеститор. Онзи ден Доналд Тръмп удържа на думата си и Министерството на търговията в Америка пусна първите 1000 карти за продажба. Както се и очакваше, те веднага се разпродадоха. Тези карти са малко по-различен вид на визите за инвеститори, по-познати като EV5. С тези златни карти, или както хората вече ги знаят, Тръмповите карти, инвеститорите ще имат по-големи привилегии в Америка. След като набързо разпродадоха картите, американският министър на търговията Хауърд Лутън каза: за един ден имаме приходи от $5 милиарда, които ще идат за изплащането на американския дълг. Очаквам общо 1 милион души от целият свят да се възползват от тези карти. Каквото и да кажеш, брат, Тръмп си знае работата. Човекът ще събере всички милионери от света в Америка. А вчера в Риад започнаха преговорите за постигане на мир в Украйна. Вчера среща имаха представители на САЩ и Украйна. Днес се срещат тези на Америка и на Русия. Не е предвидена директна среща между украинци и руснаци. А миналата седмица Илон Мъск се срещна с работници от фабриката на Тесла в Остин, Тексас, на която среща ги помоли да не продават акциите на Тесла, които имат. Това допълнително е щело да наводни пазара и да доведе до нов срив на акциите на Тесла. Знаеш, откакто Мъск започна да обикаля около Тръмп, акциите на Тесла се сринаха с над 40%. А загубите на самият Илон Мъск за последните 3 месеца вече надхвърлят 125 милиарда евро. Човека зорлен ще се батърдиса. Много държави отказват услугите му. Примерно в Германия за последните 2 месеца, януари и февруари, са били продадени едва 3700 бройки от Тесла. Представяш ли се? Коскоджаман Тесла продава едва 3-4 хиляди коли в Германия за 2-3 месеца, което е било спад с 80% спрямо миналата година. Протести и кампании срещу Мъск и Тесла има из целият свят. Разбиват шоурумовете и подпалват колите им. Човека, от който очаквахме да промени света към по-добро, е съвсем в друга посока. И губи очакването и уважението на хората главоломно. Изтрещя нещо човека. А иначе Доналд Тръмп миналият петък подписа указ за закриването на Министерството на образованието в Америка. И така изпълни още едно от обещанията си. При подписването на този указ Тръмп каза: връщаме изцяло образователната политика на щатите и местната власт. Там му е мястото. Той подписа указа. Обаче за да влезе в сила, то трябва да се гласува в Конгреса и да мине оттам. А иначе за сега не може да събере толкова гласове, за да прекара този указ в Конгреса. Доста от конгресмените са против закриването на Министерството на образованието в Америка. Те са на мнение, че образованието трябва да се ръководи от едно място, то на национално ниво, а не всеки щат да си измисля свое образование. Кой е прав, кой е крив, нас много това не ни интересува. Това бяха новините набързо, повечето свързани с Тръмп и Мъск, а на вас живи, здрави и до нови срещи.